точно каквото исках. Новите цветове на Black Minol за европейския пазар, някои от които са светещи. Супер подаръче, а то Елен знаете ли какво държи? Пичуе, утре ще обявя двете награди. Я да видим кои са двете имена, които ще спечелят сетовете. Хоп, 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 видяхте ли? Утре ще ви покажа. Те са само за европейския пазар. Франция, Гърция. Е. Много добре, човек. Имаш как, имаш тия много. А више това, я го више това. Това е някакво више подобно на както. Уникален цвят. Много добър. Не, виж като го сравниш с какито, някакво все едно по-бледичко. Да. Как е някакво тип змиорка зеленитова. Да, да. И розовото е много добре. Розовото също ме това също. Е, това за морето би трябва да се отрепал, че всичките са добри за морето. Да. Много яки са. Май то е тоя на кеф и леко сивкавия, дето като е леко перлен. Много як. И всичките главите са им точно като за това. Много яко комбо, човек. Да, да, да. Има да. Някои светещи и едните са пак с някакво сувет цвят. Много яки, човек. Което трябва да се тества. Са си биячи. Да. Това е също. И като за морето има, тие са много морски цветове. Това. Да. Как и то. Много я беден силикон. Даже. До вечер ще ги изпробваме дали светят и кои са светещите цветове от комбото. Много, много приятно комбо с много готини цветове, които в принцип ги нямат в фише. Този много ме изкефи, той също е як, този кафявия, въобще всички са много готини. Взех си номер 2 серията, ще ги тестваме и ще видим как работи това. Ей, това е много интересен цвят. Леко прозрачен с това. Другия, който ми хареса и ми допадна доста е това нещо. До вечер ще видим кои са светещите. Ако искате да гледате още такива видеа, нали знаете, лайка и се абонирайте. Чао за сега. Ето сега идва момента да разберем дали наистина новите фишове светят. Гол ефект. Три от силиконите са светещи. Единият е с оранжевия гръб. Другия в тъмнината не мога да го видя. Да видим сега кои са светещи. Ха, излови го. Този и този. Сега ще направим реален тест как изглежда светещ силикон под водата. Оп, нещо вече си ги хареса. Не издържа на напрежението. Как ще изглежда рибката във водата? Танцува като светулка. Доста яко. Перфектно за всякакви морски хищници. Да, както и бели риби в мътна вода. Направим малко театър на аквариумните рибки. Лека нощ, приятели! Не забравяйте да се абонирате, ако искате да видите още тестове с различни видове примамки, пишете в коментарите.